Какъв е според тебе шанса да е чисто, братле? Да е изчистено вътре? 100%. 100% е изчистено. Ема няма как, работим с професионалисти. Добре, айде давай, дигни го. Аз имам доверие. Дигни. Не. Много пчела! Днеска, Стефане, ще сме ямайци, брато. Или, за да сме по-точни, ще сготвим една типично ямайска вечеря. Джърк пилешко, оризче с боб, салатка и една типично тяхна гарнитура – плантайн. И понеже съм сигурен, че повечето неща не ви говорят нищо, Деси ще обясни веднага. Плантайна е от семейство банани. Прилича на тях и бива доста объркван с тях, но не е. Този вид се използва най-често пържен като гарнитура, а текстурата му наподобява тази на картофа. Използва се много, защото расте през цялата година и има много хранителни вещества. В България не е чак толкова известен и даже ще ви е трудно да го намерите, но ако го видите, дайте му шанс. Джърк пилешкото идва от далечна Ямайка или поточно от племената Тайно, който населявали основно острова преди да дойдат испанците и да ги поробят, като успяват да намалят до 85% населението. След това закарват остарелите и оцелели роби от Африка на острова и така те стават основното население. Малката част оцелели от племето Тайно, което се е крило основно по високите водопади, измисля този начин на приготвяне на месото, чрез опушване и заровено в земята, за да може пушека да не издаде къде се намира. Продължаваме. Гоше, за втори път сме на гости, ама този път у вас. Колко време ще отнеме да го сготвиме това? Колко е часа в момента? Защото 7 без 10, предполагам 9 часа би трябвало да... Това приемливо ли е? Не е приемливо, 2 часа е половина. но все пак всички много добре знаем в процента как се случват нещата. Първо фурната на 200 градуса и вентилатор да загрява. На една чаша ориз слагаме 1,2 вода. Стефане, както знаеш, братле, купихме си 3 вида боб, само че са без да се отварят, без отварачки на консервите. Гоше, кажи старата, братле. Добре, на 3, 2, 1, старт! Хайде, Така, аз не разбрах, че се борим. Вау! Окей. Моята преди така леко направо е майката на... Аз направо да пръснах. Веднага му хванах стратегията. Хоп. Айде. Приятелю. Малко, виж как го сгъна тук направо. С контузената китка ти така веднага тръгна. Слагаме боба при ориза, разбъркваме сол и черен пипер и слагаме вътре във фурната. Ивче, колко време стоя това в маринатата? Мариновахме го, братле, 2 дена. 2 дена седя в маринатата, така че трябва да е мега вкусно. Кажи сега, ти... Значи 3 дена вече е онлайн епизода, още не си гледал стария епизод, така ли? За което се извинявам, че ще се поправя много бързо. Още тази вечер. Коментар ще напишеш ли днес? Ще напишем коментар, ще лайкваме, ще шерваме, какво беше там и така нататък и така нататък. Шервайте ни и вие. Шервайте, лайквайте ни, лайкваме и вие. Точно така. Приема. Хайде, бе. Въпросът ми е този плантайн. Дали на някой ще му хареса в България? Виж какво, ние сме длъжни да покажем. Плантайна е супер. Намазваме плантайнчето с
барбекю сос. С барбекю сос, който ще сложим помежду другото по-късно при оризчето. Аз ви казвам, тази комбинация въобще няма как да стане гадно. За пореден път. Колко е часа, Жоре, и колко сложихме таргета? Телефона ми е долу, няма... Часа е 8:13. Добре. Твоята прогноза беше за 9:30. 9 часа. Малко изпуснахме светлината, за първ път снимаме отвънка, така че взимаме си урока. Колко е часа помежду другото? Значи трябва да сме свършили преди 7:30, 8. Следващия път да се знаем. Записваме си. Преди 8. 7 часа трябва да е приключило. Да е приключило, да. Сега вече е 9, малко сме късни. Няма как да снимаме как трябва. Не се извинявай. Няма срал си се. Следващия път. Точка. Чао. Айде, бате. Subscribe, комент и... Аре, бате. Аре, бате. Музика. Галена дойде. Я да видим. Ще разбереш ли как се ползва тая? Аз мога да бъда така. Къде трябва да опре отварячката Евала? Можеш ли? Фокусирай се. Не, помисли, погледни хубаво и помисли кое би могло да среже това нещо. Нямам идея, брат. Не мога да... Жоре, можеш ли да помогнеш? Време е да докажеш себе си. Може да го използваш, за да отвориш. Кажи първо здравей на драгите зрители. Няма, Здравей, кажи. Чакай. Чай малко е, Вала. Сложно е, аз не можах да го... Това, че е сложно, за тебе не означава, че... Гоша, кажи старото. Добре, на 3. 3, 2, 1... Момчета, сега ще ви преподам. Mind blown. Как се отваря. Давай. Гоша, няма да се справиш, братле. Какво ще се справя? Давай, да знам.